Обаче как спряха протестите, сещате ли се? Полицията испанската влезе в секции с палки, с всичко и раздаде правосъдие, такова каквото смята, че трябва да бъде испанското правителство. Никой нищо не им каза. Никой не взе отношение по този въпрос. Испанците просто прекратиха тогава всякаква идея за независима Каталуния. Сега обаче този въпрос пак ще се отвори. Сега е момента, в който България може да се откъсне малко или много от това влияние, което паднало върху нея от Брюксел и Вашингтон. Поради простата причина, че се отвориха много фронтове. Много сериозни фронтове, на които и Брюксел и Вашингтон трябва да обръщат внимание и няма да имат време да се занимават с държави от периферията. Сега, войната в Украина е едно на ръка. Обаче, сами виждате какво се случва с Израел и Палестина, с Иран, с държавите от Западна и Централна Африка. Има напрежение, така да кажа, чисто геополитическо по определени оси, като например Унгария с Европейския съюз, в който членува, Сърбия, въобще проблема с Косово, оттам пак проблем с Европейския съюз и САЩ. Топлата връзка, която изграждат Иран и Саудитска Арабия, това също не се харесва на западния свят. Китай сам по себе си пък е най-големият проблем според някои хора в щатите, не Русия. Самата Русия като начин на функциониране, отделно от войната в Украина. Това, което прави Русия чрез БРИКС, с влиянието си в Африка, Централна Азия, това пак е проблем. Така че толкова проблеми имат на главата в момента Европейския съюз и щатите, че ако ние искаме да градим някаква независимост по-голяма, това е момента. Сега се пренареждат, ние сме в началото на пренареждането на плочите. Великобритания излязоха още преди години, аз това постоянно го повтарям между другото, излизането на Великобритания от Европейския съюз поради простата причина, че там се води визионерска политика. Там се гледа напред. Не забравяйте, Великобритания, тя си е все още монархия. Макар краля да е на страна, оставен той е не случайно оставен там. Защото знае, че всичко се случва и не се знае в един момент до кой ще трябва да се опира. Някои страни са си запазили монархите не случайно, само това ще кажа. Та излизането на Великобритания от Европейския съюз беше знак. Тогава си спомням, цялото обществено мнение, обществените настроения бяха, че това е някаква грешка. Това е крачка назад, да не говорим пък нали, от западните медии. Какво идваше цивилизационна крачка назад, въобще бяха едни страшни неща. Сега обаче всичко придобива много повече смисъл. Мисля, че ще се съгласите, Европейския съюз не е това, което бе, когато Великобритания беше вътре. Сега Европейския съюз е много по-зле, икономически, естествено той е икономически съюз, но той е по-зле икономически, самите отношения между държавите вътре са по-зле. Опитаха да убият един от премиерите на страната Европейския съюз. Орбан е притискан. Държави като България и Румъния продължават да се разглеждат като държави, които са втора ръка. Тоест това отношение нямате подобрение. Ако не е САЩ да умиротворява настроенията в Франция и Германия по отношение на лидерството на Европейския съюз, там ще стане голям скандал. Значи в момента, понеже САЩ имат влиянието върху Европейския съюз, всичко е спокойно. Решат и да се отръпнат малко поради някаква причина, ще стане голям скандал. А тази маска, как всичко е толкова прекрасно на Запад, всичко е в синхрон, консолидирания Запад, това са приказки за наивници. Запад е консолидиран, защото щатите са консолидирали Запад. Отдръпнат ли се назад, пак казвам, САЩ тръгне ли да води някаква по-изолационистка политика, примерно ако тръгне да прилага някаква доктрина, която да е сходна на доктрината Монро, Европа почва с проблемите и скандалите. Това може да бъдете убедени. Друго, което може да очаквате и което ще стане по-скоро, отколкото това, което говоря за Германия и Франция, е по отношение на Испания. Испания се готви да признае Палестина за независима държава. Сега, който е запознан, знае какво означава това за вътрешната политика на Испания. Това е по отношение на външната. Това е решение относно външната политика на Испания, обаче ще рефлектира пряко върху вътрешната политика. Много добре знаете за баските и за каталунците. Сами се сещате преди години как испанците спряха едни избори в Каталуния. Нали? Защото по принцип нали, западния свят той е цивилизован, той е подреден, той е чист. Обаче как спряха протестите, сещате ли се? Полицията испанската влезе в секции с палки, с всичко и раздаде правосъдие, такова каквото смята, че трябва да бъде испанското правителство. Никой нищо не им каза. Никой не взе отношение по този въпрос. Испанците просто прекратиха тогава всякаква идея за независима Каталуния. Сега обаче, този въпрос пак ще се отвори. Той
периодично ще се отваря винаги. И една от най-големите причини, между другото, за това разделение, което се получава между испанци, каталунци, баски, по времето на Франциско Франко, и в баския регион, и в каталунския са забранени и баски език, и каталунски. Всякакви въобще надписи по улиците, по витрини на магазини, пътни знаци, така нататък, всичко това е било забранено да бъде на баски или каталунски по това време, задължително на испански. Сега, това нещо тогава, какво може да насъди според вас? Потисничество. Потисничеството, ние българите, мисля, че ако не сме народа, който го разбира най-добре, сме един от народите, които смятам, че го разбира най-добре. Предвид, разбира се, 5-те века. Какво донесе това потисничество на българите? До това, че малко след освобождението, да кажем 30-ти на години, българите превземат Одрин. Сега, мислите ли, че каталунците разсъждават по някакъв по-различен начин? Да, тук нямате религиозна разлика, няма го религиозния натиск, това съм съгласен, но потисничеството си е потисничество. Тогава за ония години говоря, а сега и преди малко ви давах един пример как се спират определени процеси в Каталуния. Това само нагнетява още повече обществените мнения, обществените настроения там. И ние периодично ще виждаме опити на каталунците да се отцепват. Това е неизбежно. Точно защото Франциско Франко е, ако не посял зрънцето на раздора, то той е поливал този плод. Сега тя сама по себе си Каталуния не е изключително голяма като население. Тя е няколко милиона, но е считана за най-богатата област в Испания. По това направление вие може да си правите изводи. Защото каталунците, между другото, те считат, разбира се, малко пресилено звучи, но те считат, че изхранват Испания. И по това направление виждате как те нещата се навързват. Исторически, икономически, регионално. Знаете къде се намира Каталуния, че имат излаз на Средиземно море и така нататък. По отношение на баските, мога да дам един пример. Между другото, баския език, той е още по-неразличим от испански. Докато при каталунски и испански има прилики, при баски и испански приликите са още по-малко. И мога да ви дам един пример. Има един отбор в баския регион, който се казва Атлетик Билбао, който се интересува от футбол, сигурно го е чувал. Този отбор играе само с баски играчи. Тоест родени хора, които са родени в баския регион или на които майка им и баща им са родени там. Това са единствените играчи, които могат да играят за Атлетик Билбао. И отбора, между другото, е много успешен, предвид факта, че ползва такова огромно ограничение, защото или за малко от темата, но футбола се е превърнал в тотална политика, тотална машина за пари и футболните отбори купуват от всякъде всякакви играчи, страшна перашница на пари, трансфери в футбола от сорта по 100-200 милиона евро за един играч. Този отбор обаче не го прави това нещо, той играе само с баски играчи. Тоест това е един маркер за настроенията и мисленето в баски регион, за отношението към Испания, ако щете. Така че това признаване на Палестина те първо ще докара големи главоболия на Испания, вътре в самата Испания. Преди време, понеже Испания не е признала и Косово, но така като гледам, ако бъде призната Палестина, скоро ще видим как признават и Косово. Въобще имаше едни журналисти испански, които тотално не искаха да нарекат дори държавата, т.е. самото Косово, не искаха да го нарекат Косово по име. Казаха просто държавата. Понеже контекстът беше такъв, че ставаше въпрос за един матч между Испания и Косово, се подразбираш, че става въпрос за държавата, нали? Че държавата е Косово. Сега обаче ще отвори този въпрос. Какво правим с Косово? Защо сме признали Палестина, не сме признали Косово? И накрая ще стане така, пак казвам, признали сме всякакви независими държави далече от нас. Ще излядат каталунците и баските, ще кажат, добре, а ние това го говорим от десетилетия. И Испания ще бъде изправена пред проблеми, но тук Германия и Франция, лидерите на ЕС, въобще няма да ги интересува това нещо. Защото те дори да станат независими държави, хипотетично влизам, нали, в тази теза, какво пречи баските и каталунците да влязат в Европейския съюз? Нищо. Предвид това, че са добре икономически, абсолютно нищо няма да им пречи. Сега изглежда, нали, това нещо нереално, как, нали, от Испания ще се откъсват територии. Изключително нереално изглеждаше и войната в Украина. Преди създаването на Косово, самото Косово също не изглеждаше много реално да се създаде. Да, сърбите там,
карат се водят борби, нали, с албанското малцинство, обаче, нали, ще се оправят. И ми да, ама не се оправиха. И като си има предвид, че щатите са, че Косово са американски проект, сърбите нищо не могат да направят. Още повече, че нито влязоха в Европейския съюз, нито влязоха в НАТО. Съединените щати нямат никакви предпоставки да разглеждат Сърбия. То партньор при щатите, нали, трудно да кажем тая дума, но по-снисходително. Защо да гледат на Сърбия? По-снисходително. Ако приемем, че взимаме албанците при нас по отношение на щатите, ми по-добре да си направим голяма Албания. Или да направим три албански държави, ако трябва. Това е начинът, по който се разсъждава. Щатите въобще не разглеждат Европа, както ние тук я разглеждаме. За тях Балканите е един регион, Централна Европа е един регион, Западна Европа трети регион. Така се разглежда въобще. Мисленето, вие сами знаете, че щатите са федерация, те са на щати. Логично. Един щат, голям американски, например, като Тексас, и знаете за какви размери става въпрос, знаете за каква икономика става въпрос, че вие като го съпоставите с някоя държава от Централна или Източна Европа, и то Тексас бие тая държава по всякакви показатели. Сега разбира се, че Тексас е един от най-успешните щати, нали, на САЩ, но просто го дам за пример да си направите паралела. И те го разглеждат от тази гледна точка, че ние имаме един щат, който е по-силен от няколко техни държави, и ние трябва да се занимаваме всяка от тях по-отделно. Няма как да стане, там просто призмата е друга. По различен начин се гледа на нещата. И сега да направя паралела, Русия от своя страна много добре разбира какво се случва, защо се случва, как се случва. Че това не са тук някакви хора, които просто не са се ориентирали да се обединяват и така нататък. Знаят много добре за какви са нашите исторически проблеми, желания, какви са на сърбите, на румънците и така нататък. Конкретно Сърбия много добре конкретно Русия много добре разбира Балканите. Бих казал, че от великите сили Русия така най-се доближава до разбирането на балканските проблеми. Това сега, нали, че не успява да приложи решение за тях по отношение на Македония, защото Македония, сами знаете, че то може да се оказа решение за някои балкански държави, но не и за България. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.